А що мириш така на мекици или нещо? Какво мириш тук? Просто... Понякога е просто изумително тук с тия... Как се ползват? И аз имам. Мирише на мекици, просто наистина. Защо така мирише на мекици в това студио? Какво е това? Това е защото долу има някаква машина, която прави пуканки и такава е климатизацията, че ги вкарва чак до тук. И аз днеска се издразних. Неки гласове ли чуя? Какво става? Не мога да разбера, но... Нали питате и аз ви обяснявам? Да не съм дигнал кръвно, бе! Вчера, да ви призная, откраднах един от подаръците. Който имам от... Нали, много подаръци ми прави. Меч един ми беше подарил този черпан, нали се сещате? И взех си го вкъщи, си го сложих. И не е мой, не, той е на шоуто, що да е мой. Сложих си го вкъщи. Има истински меч, наточен, остър, много. Защото имах един понтаж на меч, викам, сега аз не съм човек, се излагам с... И да, мога ма нападне някой с този голем меч. Виж колко интересно се получава. Не е твой, той е на шоуто, по шоуто е на Слави. И виж как се увъртова нека си. Имах и един меч, ама някой ми го открадна. Сега се сетих. Да си пипал нещо така. Казаха ми, че у вас бил. Или да не те подсещам за това. Не знам, ако си го откраднал, човешко е, те да знам. Мен добре, че са ми тука пищаците, автомата. Хич не ми пука за този меч, взимай го. Добре, ти бил ли си на... Ама защо някой от офиса да ми вземе меча? Не мога да ти кажа. Имахте ли сблъсъци вече? Само това ми отговори. Имахме с този дет ми взе меча. Добре, Защо кажи... не ми взе автомата или пищачите или пътя? Точно ще ми вземеш меч. Добре, кажи сега имахте ли сблъсъци вече? С кой?